Много хубаво си ги мешал. Нямам нищо. Аз имам една десетка. Ние ги опитваме. Иване, меша ли ги? Меша ги. Меша ги. Той фърля, валя, те имат 18 ръце. Той те затова посъдни. Дайте наред са. Иван, Любо и Крум са последни. Аз не ще играя. Не пише. Дай поред. Ей, поред караме и това е. Къде да почне? Хопи ги! Иван и Любо, айде. Айде, дай ги наред, бе. Нека Кочо. Гелето не е играл отдавна, Николо. Не ми е зор. Ключило, айде, ключило. Геле, кой ще си играеш? Избери си. Не ми е зор, бе, дай ги там, където си игра. Да, бе. Кой искаш? Който и да Това е. е елементарен избор, за елементарен въпрос. Скрум. Не може. Дай наред, бе. Поред капка. Избери си кой. Кой? Сета. Също гелето. Не съм последен. Иван е мъртв, аз съм трудно. То дори се паднал два пъти това май. Але? Там ти е джеса. Няма смисъл. Ще се мътя там. Няма, трябва да падаме. Иван няма смисъл. Да падаме. Той два пъти се падна. Това ли е? Да, с конфигурация. Защо? Как се да? То е важно да се играеш два пъти с мен и той играе два пъти с мен. Але? Вече не мога да сменим. И да смениме Пушкина с Иван голямата разлика. Дори сега сме по-трудно на нас. Вместо да си играем с Иван. Да се бори за първо място. Дай чаша. Любо. Той умет се бори да ни има някакво което. Гере, дай ти празни бутилки, Гере. Не бе, предишната... Кой играх? Викна. Да си направим една... Така бе, на 49 викна некой. Нас. И ти нали каза контрата тогава? Да има празни. Къде съм паднал? Ето на 4, минавам. Едете, знам Скромен, кой ти е. искаш да... Това ето били искаш. Да. Какво правиш там? Виж, Каро. Каро. много голема ти чашата, бе. И при нас се покая. Здраво си. Побира, че не мога да изпият Иван. Там ти падна чашата. Спукана е. И тази се спука. Неките пенче си ги направи. Намали я малко. Вземи си бира, че не мога да изпият. Вътре има още едно шише там, е. Иване, там има още едно шише бира вътре. Тръвам. Здраво. Директно. Така ми много хубави карти. Не бе, защото ти каза боя, иначе не бе. Нямам нищо да ти помогна. Нямам пуш. Иване си ти, че дай насам бирата, че стане слънце. Да, свити ги. Лег, пуканче. Не кажи купата с Стига, малко. стига. Гере, Кой на 9? Геро си знаят малко бира. стига, бе. Ай, там има цяла бутилка вътре. Дай бутилка. Там има цяла бутилка. Още 4 часа, мисля, че има още 5 бутилки. Как ще 4-5 без дет стане съм? За малко стрем с такива ще ме върнат в седмици и 9. Може ли да те? Аз съм го дал. Не, Това ще ме върнат за 10. Седмици и 9 имам. Ама защото нали Каров всичко. Да бе. 12 на 18.